Добро утро, Бургас! Понеделник започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Навън пък започва един слънчев и обещаващ ден с по-високи температури и по-приятно време. Такава се очаква да бъде и цялата следваща седмица, за разлика от предишната. Тази сутрин в студиото очакваме Константин Янков, както ви обещах още в края на миналата седмица, от Синдиката на учителите в Бургас, по темата за оценката за поведение в училище. Ще се върне ли тя, кой го предлага и как може да стане това? А най-важният въпрос е защо? Кое налага да се върне оценката за поведение в училище? Добро, лошо, какви ще бъдат степените, как ще се оценяват? И също така много важно, какви ще бъдат санкциите, какви ще бъдат последиците за това, че някой в училище се е държал невъзпитано, грубо, агресивно. Много-много могат да бъдат причините да бъде намалено поведението на определен ученик в училище. По темата от Синдиката на учителите, тъй като именно от синдикатите излиза предложението, разбирайте, от самите учители, а за самите родители не е много ясно как ще приемат това. Изборите във Франция, започваме с тях в новините след малко. Като че ли национализмът няма да спечели, поне на първи тур е така. Темите от печата също, преглед на печата ни предстои обаче след госта ни в студио. Започвам с новините тази сутрин. Младият 39-годишен проевропейски центрист Емануел Макрон и кандидатката на крайната националистическа десница Марин Ле Пен се класират за втори тур на президентските избори във Франция, тълкувани като решаващи едни от най-важните на старта от поредица много важни избори, които предстоят в Европа, Холандия, Германия и други държави. Първият тур на изборите във Франция показват и прогнозни резултати след края на изборния ден. Резултатите са показателни за отхвърлянето на традиционните партии и добре познатите политици в Франция. Макрон получава 23,75% от гласовете на първия тур от президентските избори. Това сочат и окончателните резултати, съобщени от Френското министерство на вътрешните работи и Reuters. За водачката на крайно-десния национален фронт, която, както чухме от изявление тази сутрин, изобщо не губи надежда за борбата, Марин Ле Пен е получила 21,53% от гласовете на избирателите, а трети остава консерваторът Франсуа Фион с 19,91%, следван от крайно левия кандидат Жан-Люк Меланшон с 19,60%. Това се казва в съобщението на Вътрешното министерство. Коя ще е новата първа дама на Франция, бързат да коментират в медиите и в цяла Европа и у нас. Министър-председателя на Франция Бернар Казньов и кандидатът на социалистите за президент Бенуа Оман призоваха избирателите да гласуват за Макрон на втория тур на 7 май. Франсуа Фион призна поражение и също призова поддръжниците си да подкрепят на втори тур Емануел Макрон срещу националистите, срещу Националния фронт. Тук от последните новини от световните медии веднага се посочва, че еврото скочи и поскъпна спрямо долара и йената, след като французите ясно заявиха проевропейската си, проевропейския съюз нагласа и ориентация. Сега информация от туризма в Бургас. С 2,3% са се увеличили приходите от нощувки в Бургаска област. Пренощувалите лица в местата за настаняване през февруари тази година намаляват с 2,4% в сравнение с същия месец на 2016 година, сравняват туроператорите. Приходите от нощувки през февруари обаче са се повишили с 2,3% повече с същия период на миналата година.
Регистрирано е увеличение на приходите от български граждани, които идват по нашите курорти. 6,5%, което е доста голямо увеличение. И намаление още по-голямо на чуждите граждани през този период на годината. То е с 9,4%. Това показват данните на Териториалното статистическо бюро Юго-Исток. През февруари в Бургаско са функционирали 67 места за настаняване с над 10 легла. Хотели, мотели, къмпинги, хижи и други места за краткосрочно настаняване. И тук разбивка наистина според категориите и местата за настаняване, как се увеличава легловата база и като брой места, и като стандарт брой звезди. Сега към посещението на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов в почивните дни. Той пристигна на инспекция в Бургас, най-вече на южния обход, улица край Езерна. Кметът на Бургас Димитър Николов алармира, че ремонтните дейности там закъсняват. Той е изключително притеснен за това, че няма как да се спре там трафика, няма алтернативен обход. А времето тече, вече активният летен сезон чука на вратата. Бойко Борисов постави краен срок юни месец тази година. И още по-амбициозното, юни месец до година пък да бъде готов пътя Бургас-Слънчев бряг. Вижте още. Срокът за завършване на реконструкцията е краят на август, началото на септември. Отпуснатите пари са 17 милиона лева безвъзмездна финансова помощ и близо 3 милиона и 800 хиляди лева община Бургас е осигурила за отчуждителни дейности и съфинансиране на проекта. Димитър Николов заяви, че са притеснени от това, че в момента се работи с пуснато движение. Фирмата изпълнител настоява да се спре движението, защото това ще ускори строителните дейности, но няма алтернативен път. Ако се спре този централен трафик, потокът от автомобили ще минава през централната градска част, а това е невъзможно. Затова изпълнителят трябва да работи в условия на пуснато движение, с непрекъснат контрол от страна на служителите на пътна полиция. Обектът е с огромно значение за туризма и икономиката на региона, а и на цялата страна. Първият мандат направихме пътен възел. Да, знам. Вие бяхте начало. Моста. Да. Стигнахме до там, ще стане и това. От тук имахме проект, но еколозите наспряха с мостово съоръжение до директно на пътен възел. Това направим, няма какво да правиш. Имаме, да, спочваме северната дъга на Бургас. Дай да свършим това. Почваме. Кметът Димитър Николов подчерта, че по време на летните месеци интензивността на автомобилния трафик се увеличава над 10 пъти. От своя страна Борисов коментира, че строителните дейности трябва да са денонощни. Бойко Борисов подчерта, че обектът на улица край Езерна трябва да бъде готов до юни, преди разгара на активния летен сезон. А през юни месец до година трябва да бъде завършен и пътят Бургас-Слънчев бряг, който бе обявен за една от най-опасните пътни отсечки в страната. На улица край Езерна се изграждат две нови платна към съществуващите две, както и две кръгови кръстовища от към пътен възел Запад. Изграждат се и две кръгови кръстовища пред надлеза Владимир Павлов. Строи се нов дъждовна канализация, подновява се и съществуващият водопровод. Обектът ще свързва пътен възел Запад и булевард Тодор Александров. Целта е транзитния поток от автомобили за Южното Черноморие, идващ от София при влизане в Бургас, да се отклони през пътен възел Запад и да влезе към периферната Краезерна. Оттам да продължи по републиканския път 1-9 към пътен възел Юг. Предлагат мерки за справяне с недостига на работна ръка в Бургас. Инициативата е насочена към привличане на млади хора и специалисти с експертиза в широк спектър от други градове от страната. Четем от топ новини. Край Бургас желаят да представят на местния бизнес алтернативни начини за справяне с проблема с недостига на работна ръка в региона в краткосрочен план в партньорство с общината. Събитието под мотото привличане на кадри за нуждите на местната икономика ще се проведе на 24 април от 15.30 часа в един от най-луксозните хотели в Бургас. Инициативата е насочена към привличане на млади хора и специалисти с експертиза в широк спектър от други градове в страната. Проблема с липсата на работна ръка е по-голям, отколкото се вижда на пръв поглед. Това коментираха анализатори от регионалната структура на най-голямата ни работодателска организация. По думите им, причините се коренят основно в това, че все още липсва връзка между образованието у нас и пазара на труда,
колкото и да се коментира това. На 26 април пък, в сряда, от 11 до 17 часа в експоцентър Флора Бургас ще се проведе поредното събитие от станалата изключително популярна кампания по инициатива на кмета Димитър Николов. Бургас харесва младите. Вижте какво ще се случи там. Събитието от кампанията Coworking Wednesday ще бъде с участието на най-младите предприемачи на Бургас. Събитието е част от кампанията на кмета Димитър Николов «Бургас харесва младите». Организатори на инициативата са Община Бургас и Start It Smart Бургас. Работният форум е естествено продължение на състоялата се на 19 април в Младежкия културен център среща на млади бургазлии, стремяща се да станат част от новото поколение предприемачи. Амбицията на Община Бургас и Start It Smart Бургас е тази и следващите коворкинг срещи да мотивират и насърчат предприемаческото мислене на младите хора, за да се създаде устойчива бизнес среда в нашия град. Сега един репортаж, който може да бъде полезен за всички, които милеят за здравето на децата си. Инициатива на Сдружение Онкоболни приятели организира конкурс на тема здраве сред най-малките бургазлии, най-малките ученици и деца от детските градини в Бургас. А над 126 деца се включиха в този конкурс, който протече в различни кръгове и завърши с интересна изложба в културен център Морско казино. А там децата получиха още съвети за полезните храни. Вижте какво са научили. Децата рисуваха, изработваха сувенири и писаха проза и поезия на тема «Здравето – най-голямото богатство». Тази тема се оказа много вълнуваща и близка за много деца и от техните родители, разбира се, защото все пак те трябва да дадат възможност на малките деца да се изявят и на училищата, учителите и на читалищата. Участваха 120 дечица в този конкурс, които пратиха свои рисунки в три категории. Деца до 7 години, деца от 7 до 10 години и от 10 до 17 години. Все повече съвременни изследвания сочат, че храненето определя нашето здраве, както и болестите, които ни сполетяват. Рисунките, които представиха, са по темата. Като повечето са нарисували плодове, които трябва да ядем и зеленчуци, семейството на разходка в природата, игрите, за спорта. И наистина темата е отразена във всички рисунки, вие ще видите. Децата участваха масово във всички категории със свои творби. Каква си нарисувала? Семейството си. Говорите ли си за здравето с мама и с татко? Да. Какво ти казват те? Как трябва да се храниш, за да си здрава? Какво трябва да хапваш? Плодове и зеленчуци. Нарисува как едно момиченце е на плажа. Нарисува как едно момиченце кара колело и едно момиченце маха. А защо ги нарисува тези неща? Те какво правят? Правят ли те здрава, силна? Какво? Здрава. Участвам в конкурса и нарисувах картина за здравето. А кое е здравето за тебе? Кое носи здраве? Усмихнатия човек, плодовете, минералната вода и йогата. Знаят ли децата как да бъдат здрави и как ги възпитават? Ами, с любов и разбира се да спазват храната, да, чистотата. Коя ти е любимата храна? И детата вода. Какво? Кажи, какво обичаш да хапваш? Пили! Целта на този конкурс беше да научим децата от ранна възраст да мислят за здравето си, сами да знаят как да се хранят, сами в по-късна възраст да се отнасят сериозно към своето здраве и да в по-още, нали, напредна възраст детска, да се отнасят към превенцията на здравето отговорно. Сдружение Онкоболни и приятели търсят играта, творчеството и спорта като начин за работа с детската психика, без стрес и натоварваща информация. От сдружението коментираха, че най-важната идея за тях е децата да се научат отрано, че тяхното здраве е тяхна собствена отговорност.
едно съобщение от ВИК и от общината, най-вече заради извършването на аварийни ремонти по мрежата улица Константин Величков, участък от улица Велико Търново до улица 24-ти пехотен Черноморски полк, ще бъде затворена за движение от днес, от сутринта, от 8.30 часа до 17.30 часа на 5 май. До 5 май ще остане затворен този участък. Много ремонти се извършват в района, включително се ремонтират тротуарни настилки по протежението на 24-ти пехотен Черноморски полк. Паркирането е затруднено, така че избягвайте да паркирате на първа линия край морето, именно в този район. Движението на превозни средства ще се извършва съгласно временна организация на движение. Ще има промяна и в маршрута на автобусна линия номер 11. Автобусите ще се движат по улица 24-ти пехотен Черноморски полк, улица Адам Мицкевич, булевард Демокрация. По маршрута временно се закриват автобусните спирки Константин Величков и Сан Стефано и за улеснение на гражданите се разкрива нова автобусна спирка на улица 24-ти пехотен Черноморски полк преди кръстовището с улица Константин Величков. Ще завършим с красива музика. Приключи 12-тият международен конкурс за изпълнение на немска и австрийска музика с домакин Националното училище за музикални и сценични изкуства професор Панчо Владигеров. Гала-концерт на част от наградените млади изпълнители в международния музикален конкурс Magic се състоя в залата на областна управа Бургас. Насладете се на техните изпълнения. Добро утро, Бургас! Понеделник, 24 април продължава. Вече ви казах темата ни всъщност още в края на миналата седмица анонсирах, когато за пореден път беше повдигната темата за оценките на поведението на учениците. Трябва ли да има такива? Как точно могат да се въведат и какви последици трябва да имат за учениците, за да имат изобщо някакъв ефект, а да не са поредния така изстрел във въздуха, който плаши гаргите, както се казва. И така с тази шега се обръщам към Константин Янков, с който вече разговаряме в студиото по темата. Константин Янков от Синдиката на българските учители в Бургас. Добро утро! Добро утро! Всъщност имаме обаче и друга актуална новина. От петък едно писмо, с което господин Янков се обърнал към Министерството и всички отговорни институции за заплатите на учителите. Къде и какви точно нарушения има все още, какво става с тези заплати, ще разберем от него малко по-късно, но сега за поведението. Предполагам, тъй като идеята идва от синдикатите, имате вече някаква формулировка и основание, господин Янков, защо трябва и защо се налага да бъде въведена такава оценка за поведение в училище? Това не е нещо ново, което ние предлагаме. За съжаление, до този момент нашите предложения, които бяха направени на етап обсъждане на Закон за предучилищно и училищно образование, не доведоха до резултат, който резултат ние вече го виждаме в практиката. Искам да върна разговора малко по-назад, защото още когато се обсъждаше прословутия Закон за предучилищно и училищно образование, Синдиката на българските учители направи един куп предложения, които бяха предложения от колегите от цялата страна във връзка с цялостното протичане на учебния процес. Ние дадохме редица предложения в частта ограничаване на правата на учителите за сметка на увеличаване на правата на учениците, даване на много по-големи права на родителите, които според нас наклониха везните в неправилната посока. За съжаление, групата народни представители, които внесоха този законопроект, начало с госпожа Милена Дамянова, тогавашният председател на Комисията по образование, слушаха, но не чуха това, което ние им казахме. Приеха закона такъв какъвто всички ние вече го познаваме. Когато предупредихме, че така или иначе това ще доведе до напрежение в системата, това ще доведе до ескалиране на
агресията, защото училището е функция на това, което става в обществото и няма как да бъде изолиран остров. Учениците не са в стерилна среда, където да не са подвластни на всички тези процеси, които ние ежедневно виждаме. Отговорът беше, нека да изчакаме една година действието на този закон, след което да наложим необходимите промени. Всички знаем, че... експеримент, пак изтърван, но не на поколение, но... Да принципа речем, проба-грешка. Да. Видяхме, че експеримента приключи крайно неуспешно. Между другото, това за нас беше един експеримент с предизвестен край. Абсолютно. Правителството подаде оставка, парламента подаде оставка, респективно стана един период на безвремие, където няма как да се промени закона. На всичкото отгоре стандартите, които бяха направени след влизането в сила на закона, доведоха до още по-голям хаос в системата, защото текстовите бяха крайно лоши, бих казал, крайно непрецизни, крайно объркващи, затормозяващи работата на всички в системата на образованието, включая учители, директори. Учители, да. И в един момент стана така, че чиновника си свърши работата, така че написа един стандарт, който стандарт практически не казва нищо ново. И това, което се казва, е в непрекъснато противоречие с другите стандарти, които действат в системата. Нека обаче внесем малко уточнение за това. Вие споменахте, бяха дадени повече права на учениците, а на учителите, нали, просто казано, вероятно не е толкова просто, а учителите имат все по-малко права за въздействие, за възпитание. Крайна сметка, нали, от край време говорим, че училището трябва да има и възпитателна функция. И как да образова то, като на първо място не възпитава? Изобщо едни такива въпроси. Нека внесем малко конкретика. Какво точно... Какви повече права на децата и на родителите бяха дадени за сметка на учителите? Ами ето ще ви дам два примера, които мисля, че ще бъдат показателни. Първият пример е какво прави учителя, когато ученика се държи агресивно в класната стая, когато видимо пречи на всички останали в учебния процес, когато се държи нагло и арогантно. Да, каквито случаи, само за малко прекъсвам, сме показвали нееднократно в клипчета, които те сами си разпространяват в мрежата, на които може да видиш ужасяващи неща и помежду им, и срещу учители. Голяма част от тези клипчета са постановка, умишлено направени, за да станат интересни и да бъдат забелязани по този начин. Но това също е вид агресия естествено, срещу всички останали. Естествено. И аз веднага давам примера какво прави учителя в този случай, когато двама ученика се сбият в класната стая по време на учебен час. Както казваме, започва се ира, всички останали започват да гледат с любопитство как ще реагира учителя. Учителя няма друг начин на действие, освен по пътя на убеждението да се опита да предотврати насилието. Ако трябва физически да се намеси, той трябва да бъде изключително внимателен и прецизен, защото как няма право... Как е формулирано такова нещо? Няма право учителя да оказва какъвто и да е натиск, буквално физически да го докосне съответният ученик. Най-крайната мярка, която може да предприеме в конкретната ситуация, е да изгони ученика от час. Само, че изгонването на ученика от час е свързано с един куп други процедури, които трябва да бъдат извършени и те практически стават недействащи. Ще ви дам конкретният пример. Това означава, че той трябва да сигнализира на човек, който да поеме ученика, когато бъде изгонен от класната стая. Тоест ученика не може да стои отвън пред класната стая в коридора и да чака свършването на часа, а той трябва да бъде обгрижен, този ученик. За целта ще се намесва педагогическия съветник, библиотекаря или някой друг. Учителят трябва да напише, че в еди колко си часа той е изгонил ученика от класната стая. Ученика е поет от лицето да еди кое си. Вероятно трябва не, да даде обяснение. После ще пише доклада. А после пише доклад. Аз говоря какво става в часа. Съответното лице, примерно, педагогическия съветник поема този ученик. След като свърши часа, трябва ученика да бъде върнат обратно в класната стая с подписа на човека, при когото е бил,
Едва след това и учителя да седне да напише подробен доклад, кое е наложило всичко това и един куп други процедурни простотии, казвам аз, които правят крайната мярка изгонване на ученика от час практически неизпълнима. Защото ако той тръгне да изпълнява всички ангажименти, които има по тази процедура, това означава той да си провали съвсем часа. Ако сега провали 10 или 15 минути, то спазвайки всичко това, което е необходимо за да направи, учителя буквално трябва да си провали часа и тогава въпросният ученик, след като бъде изгонен и се върне следващия час, той се връща като герой в очите на всички останали. Задаваме се въпроса, каква услуга правим ние в момента по този начин? На тези деца. Вторият пример, който е също фрапантен. Ако ученикът трайно се държи агресивно в час, ако ученика категорично не се съобразява с никакви мерки, които се предприемат спрямо него от страна на поведение, да. Класен ръководител, конкретен учител, педагогически съветник, помощник директор, заместник директор, директор. Единственият начин е той да бъде наказан с другото най-тежко наказание, преместване в друга паралелка. Това за да стане, трябва да се случи само единствено със съгласието на родителите. И когато дойде родителя Хикс, държа се още по-агресивно от своят ученик и казва, че той е обиждан, че той е унижаван, че ние не му спазваме неговото достоинство и в никакъв случай майката или бащата не са съгласни ученика да бъде преместен в друга паралелка. Тогава отново изпадаме в една безисходица, защото закона ни връзва ръцете, стандарта ни връзва ръцете точно в такива случаи. Искам да ви кажа, че в 99% от случаите, когато стане подобен инцидент в класната стая и той излезе от рамките на класната стая, т.е. стигне до директор, стигне до инспектората, до регионалното управление на образованието или чрез медиите добие много по-широка популярност, в 99% диагнозата е педагогическо безсилие на учителя. Диагноза се поставя такава. Да. Учителят е този, който не... Той излиза виновен, той е виновен, че не е овладял ситуацията. Точно така. Абсолютно той е виновен за ситуацията, която се е случила в класната стая. А последици за учителя има ли? Естествено, това е досиета му, това естествено е биографията му. Първото е чисто моралното, как се чувства, да, този учител. Как се чувства. След като първо е бил унижен по време на часа, след като е направил невъзможното да узапти разбеснелия се тинейджър, да го наречем, да, и спазвайки всичките тези норми, които той е длъжен да спазва. Ако той си позволи да наруши една от тези норми, санкциите за него ще бъдат жестоки. И ще ви дам пример. Ако учителя изтърве своите нерви и шамароса, за да отрезви съответният ученик, той рискува да бъде съден от страна на родителя. 100% той ще бъде осъден, като присъдата ще бъде, че му отнемат учителските права, дали за винаги, дали за определен период от време, и най-малкото той ще бъде лишен от възможността да си изкарва хляба. Е, кажете ми, при такива условия, кой учител би приел някакви по-радикални мерки спрямо ученици, вече казвам ученици, които съзнателно рушат дисциплината в класната стая, които съзнателно пречат на обучението, възпитанието на всички останали свои съученици, защото просто за тях училището е място, където те могат да се прекарат по-добре времето. Тогава, когато нямаме адекватната реакция от страна на родителя, тогава нещата стават изключително сложни. Ще ви дам още един пример. На родителска среща в училището, където аз преподавам, професионалната гимназия по туризъм, поставих много остро въпроса с мобилните телефони. Знаете, че има изрична заповед, забранено е ползването на мобилните телефони, редно е по време на час, редно е телефоните да бъдат оставени или отпред на масата, където е учителя, или да бъдат прибрани. И аз зададох... Или поне да не звънят по време, да, на час, да се изключи звука. И когато аз поставих въпроса в голяма част от класовете, в които преподавам, на родителите, вие съгласни ли сте телефоните да бъдат отнемани в случай, че ученика наруши забраната, демонстративно говори в час и да ви бъдат предадени, една част от родителите казаха да, ние сме напълно съгласни, имате право да го вземете този телефон, след като 5 пъти съм му направил забележка на ученика да го прибере.
Но имаше и такива, които казаха, не, телефона е негова лична собственост, вие нямате право да я вземете. Колко на колко? Ами, по-голямата част бяха за по-крути мерки, но имаше и по-малка част, които не искаха това нещо да се случи. Е сега, мога ли аз като един робот да прецизирам на 400 ученика и 450, на които преподавам, от кои родители имам съгласие да вземам телефона на съответният ученик и от кого нямам съгласие? Сама разбирате, че сме поставени в една много деликатна ситуация и единственият начин, по който ние трябва да се справим с това, което става в класната стая, това е пътя на убеждението, пътя на диалога, но много често нервите не издържат, когато от отсрещната страна няма желание за чуваемост в това нещо. Това е напълно обяснимо и тук веднага добавям, това е може би и причината действително млади учители да не постъпват в образованието. Основната причина е и да напускат. Личен опит съм чула, да, или да напускат. Защото, каквото и да си говорим, да, казват възрастните учители, те вече са изхабени, с изхабени нерви, да, но те като че ли са по-устойчиви спрямо тези издевателства, на младия човек не му пука, хваща си шапката и казва, аз няма тук да се занимавам с тия ненормални деца. И си тръгва и в крайна сметка отново няма млади хора в образованието. Опитът е показал, че в почти 90% от случаите, когато има сериозен конфликт, предизвикан от страна на ученик, държа се крайно агресивно, недисциплинирано, погазвайки всякакви правила и норми, в 90% от случаите той получава безпрекословната защита от своето семейство. Това за мен е страшното, това за мен е изключително показателно, защо въпросният ученик си позволява подобно поведение и подобно държане. Това означава, че той се чувства абсолютно безнаказан. Системата в училище няма как практически да го накаже, ако родителите не дадат своето съгласие за това. И точно за това искам да върна разговора отново в началото, когато вие поставихте въпроса, че нашите средства, методи, инструментариума, с който ние си служим в момента за овладяване на агресията, са изключително ограничени, имайки предвид, че поколението, което идва, е все по-агресивно. Това поражда безспорно начина, по който ние трябва да поставим въпроса за обсъждане в обществото, разбира се, така че да се намерят адекватни мерки и си задаваме въпроса, защо проблема с дисциплината не съществува в страни като Германия, като Франция, като Великобритания. Ама вие изпреварвате въпроса ми, защото исках да ви попитам, има ли вече някакви проучвания, как е в другите европейски държави, защото и аз съм живяла малко и съм и пътувала много и общо взето имам и много приятели, които живеят там. И то такова нещо, това е нечувано просто. Защо? Не само, че е нечувано, колегите ни се учудват, когато ние дебатираме на колко неизвинени отсъствия, какво наказание да налагаме. Искам да ви кажа, че сагата с неизвинени... Но то има ли изобщо наказание? Има. Какви има. Са? Нека да изборим. Забележка, предупреждение за преместване на най-крайната мярка, ако той направи над 20 и повече неизвинени отсъствия. В това отношение... В стандарта и в закона е много точно разписано, да. Но всички наши колеги от европейските страни се учудват какво е това неизвинено отсъствие. Там такова понятие не съществува. Или ученика е на училище, или не е на училище. Тоест, но той извинени не е... няма. Няма неизвинени. Ама то и извинени няма. Тоест, извинени отсъствия има. А има извинени по медицински причини. Да, когато но детето е болно. Това родителя когато... да дава бележки, примерно, разбира се, такива неща. Там отсъствието от отделни часове, отсъствието от училище за тях е необяснимо. Те не могат да си го представят, камо ли да го отрезат в нормативен документ, както е при нас. Ние в момента броим. Класният ръководител трябва много стриктно да следи. Ако ученика направи повече от 5 отсъствия, неизвинени, той съответно трябва да пише писмо на родителя, да го предупреди. Ако стана 10, родителя трябва да дойде на разговор, след което ние трябва да накажем въпросният ученик пред педагогически съвет. И започва една огромна процедура за това, че ученика е решил в определени часове да не влиза в училище. Стигнахме до там, че да искаме бележките да бъдат заверявани по специален образец, защото е масова практика купуването на
фалшиви бележки, да, търговия с бележки за 5 лева. Та сега в момента две министерства се ангажираха да направят модела, по който трябва да бъде издарена бележката. А пък личните лекари започнаха да твърдят, трябва ли да бъдат вписани или не трябва да бъдат вписани, защото това пък на нова сметка утежнява тяхната работа. Сама разбирате колко много излишен труд кипи за едно понятие, наречено неизвинено отсъствие, което е Ето трябва феномен. Да се стигне в крайна сметка до един окончателен и сигурен вариант, който наистина да гарантира от една страна и правата на учениците и това да спазват те правилата. И точно това поради, няма лошо. И обаче, точно поради тази причина ние предлагаме, че трябва да има оценка за поведение, която оценка за поведение, разбира се, трябва да бъде много внимателно обсъждана какво точно да обхваща, кой да я поставя и какви последващи, как да кажа, какви последващи какви последици, последици биха имали тези оценки върху съответният ученик. Защото те, ако нямат последици, ще повторим абсурда и безумието от това, че задължително гласуваме в България, обаче пък ако не гласуваме, да, нищо така няма да последва от това и на никой не му пука. За мен по-правилният подход е да има по-широк набор от наказания, които могат да бъдат налагани на ученика за това, че той руши, примерно, дисциплината или пък допуска много по-голям брой отсъствия. Аз и друг път съм го споменавал, че едно от добрите наказания, които бяха в досегашния закон, беше полагане на труд в полза на училището. Действаше ли? Ами действаше, трябва да ви кажа, защото самият ученик, когато трябва да излезе и да бойди са примерно оградата или да извършва някакви елементарни дейности пред погледа на съучениците. Той те го наказвате много допълнително. Точно така, присмех. Той се чувстваше много некомфортно, но сега, както винаги, неправителствените организации, отново особено правата. Родителите казаха, че това е унижение на достоинството на ученика. Това естествено беше прието с охота от страна на групата учениците около госпожа Дамянова и тези текстове бяха премахнати от закона. Сега в момента ние всички виждаме какво става в училище, всички ние се вайкаме, ама защо така се случва. Без и обаче се борим с агресията, с едни стратегии. Аз вече, не знам, господин Янков, просто като чуя, кои се събрали, пак обсъждат стратегия срещу насилието, обявяват кампании срещу агресията в училище. Добре, кому вече са нужни тия приказки? Аз не мога да си обясня. На чиновника. По този начин и на неправителствените организации, които пък усвояват едни пари, и това са е, ни голи приказки. И това е възможност те да могат да заявят някаква позиция в обществото, както се това казва. Това да речем, да, но никой не чува. Крайна сметка. За съжаление, на огневата линия сме ние. Да. Учителите в класната стая, директорите, които също са подложени на огромен натиск, от една страна, защо не е решен конфликта вътре в самото училище? Дойде ли проверка? Тази проверка обхваща абсолютно всичко. И ще ви дам един друг елементарен пример. Ученика не е в класната стая. Станало е пътно-транспортно происшествие. Ученика е ударен, да речем, на пешеходна пътека или неправилно пресичане. Няма никакво значение. Започва голямото разследване. И най-важният момент, който всички са се вторачили, е дали този ученик в съответния час има отсъствие от часа. И аз задавам въпроса. Ако учителя не е писал отсъствието, не е отразил, защото е бързал да си предаде темата, станало е нещо, случва се, той ще носи дисциплинарна отговорност за това. Питам, с отсъствие или без отсъствие, какво ще реши проблема на въпросният ученик, който е блъснат от кола на улицата по време, когато той е трябвало да бъде в класната стая? Но вече не се завърта въпроса, защо е останала катастрофата, защо е бил ударен ученика, започваме. Тоест за живота и здравето на ученика, детето, а се започва защо ученика няма отсъствие, защо това не е отразено, започва цялостно разследване на дейността на съответният учител и става една не ми както се коментира. Ви, ето не ви знам, пример за обикновено изместваме фокуса към фокуса върху същността на въпроса. Да, не, ние абсурдно. Той става и казва, аз напускам класната стая. И най-демонстративно си излиза. Защото, примерно, му е скучно, защото, примерно, не му е интересно или защото е решил, че трябва да отиде някъде другаде. Така и какво правите вие? Нищо. Единственият начин е да му напишем отсъствие. Да. Да, но след което започва една
полемика, ама госпожата или господина ми изгони, че трябва да се прави разследване дали действително той е бил изгонен или се е тръгнал доброволно. Ма защо ми е написано отсъствие? Ма ето и не такива неща, в които минава огромна част от ежедневието на българският учител. Това безспорно се отразява върху мотивацията на учителя за работа. Това безспорно се отразява върху времето, което учителя трябва да отдели за подготовка на своите уроци, както се казва. Това безспорно се отразява и върху качеството на учебният процес, защото голяма част от липсата на дисциплина е основният мотив и причина за по-ниските резултати, които нашите ученици показват. Нещо, с което започнахме и в началото на разговора. То е нормално, логично. Изобщо толкова са логични нещата и прости, но както винаги, ние ги правим изключително сложни и безрезултатни. Нека сега обърнем внимание върху някакви конкретни дефиниции. Вече дискутирали ли сте за, примерно, категории, какви видове поведения? Едно време имаше там... Задоволително, незадоволително, да. Добро, примерно, отлично. Не, ние не сме дали конкретиката, защото първо трябва да има съгласие по това, че трябва да има оценка за поведение. Ако има оценка за поведение, тогава да намерим най-добрия начин, така че да бъдат максимално защитени интересите абсолютно на всички участници в образователния процес. Тоест, за нас е важен принципът да бъде спазен, т.е. да има възможност за подобна оценка за поведение на ученика, а самото съдържание е най-лесната работа, след като стане, разбира се, обсъждане. Но до момента... Вие споменахте, че трябва много добре да се прецизира, защото оттам нататък кой ще го определя, как ще става, какви ще са, ето за последиците също. Се опасявам, че обществото по-скоро е настроено към нещо друго, да, което вече прозира в редица изказвания. Едва ли не класният ръководител ежедневно да дава информация на родителя относно поведението да на всеки рапортува. Един, да рапортува писмено, било то чрез SMS, било то чрез имейли, било то по някакъв друг начин, за това, което примерно е безпокоително в поведението на съответният ученик. И кой ще ги плаща тия SMS и питам аз? Това е най-малкият въпрос. А аз питам този класен ръководител, колко време трябва да отделя само и единствено на всеки един ученик, ако трябва да дава информация на родителя, за да бъде ли информиран родителя какво става в училище? Чия е тази идея? Тази идея прозвуча от устата на бившия наш образователен министър Сергей Игнатов, например. Добре. Такава идея имаше от страна на организации родителски, които за родителите ми е ясно. Те които искат непрекъснато да бъдат информирани от страна на класния. Е, добре, класният ръководител ли е длъжен да информира непрекъснато или родителя е длъжен да се информира от съответният класен ръководител? На кого му хрумват подобни абсурди е въпроса, но другия е, има ли такова чудо в Европа и ние до кога ще се опитваме да си измисляме някакви си наши тука абсурди? Има ли такова нещо по света? Няма. Проблема с дисциплината никъде не съществува в такава острота, както съществува при нас. Благодарение на това, че при нас имаме криво разбрана демокрация, където се смята, че демокрацията означава само единствено права, без никакви отговорности и задължения. Това е основното. Аз винаги съм го повтарял, сега пак ще го кажа. Основното за нарушеното взаимодействие в училище по отношение на дисциплината е лошото възпитание на учениците, т.е. липсата на добро семейно възпитание, липсата на контрол от страна на семейството, липсата на възможност този ученик да знае, че той ще бъде санкциониран, ако щете и в къщи, било то с некупуването на новите нещо. Маратонки, да. Било то с някакви други средства, които самото семейство може да определи, но за съжаление една голяма част от учениците, които са с подчертано агресивно поведение, учениците, които подчертано нарушават дисциплината, са от семейства, които
са зад граница, семейства, които са непълноценни. Един и това вече... проблем, по който имахме намерение да разговаряме, не ни остана време предния път. Явно и сега няма да ни остане време. Той е достатъчно огромен по съдържанието си, а именно за децата, които са останали без родителите си. Там проблема е, да речем, и има своята логика и причини. До някъде тези деца могат да бъдат разбрани, но не и оправдани, и трябва да се работи с тях по специален начин. Това обаче не бива да се насочва всичко това върху учителите. Трябва да погледнем сега и към другата тема, освен всичко това, което чухме, от което косата ми настръхва, ако ми се наложи в живота, не дай Боже, да стана учителка, защото имам право, имам такава педагогическа специалност. В крайна сметка едва ли ще рискувам да го направя това от всичко, което чух, освен ако не ме стимулирате с една хубава заплата. Това обаче случва ли се? Оказа се, че стимула само с хубавата заплата и той не е и достатъчен. Той не работи. Но първо нека да бъде действително определен този стимул. До този момент все още има учители, които не са си получили увеличението на заплатите от 1 януари. За което толкова се разтръби и толкова се говори и наистина всички бяхме доволни. Не знам дали всички, но учителите на първо място, но и да, според мен мислещите хора бяха доволни, защото това е много важно нещо. Това беше стъпка в правилната посока. Да. За съжаление имаше едни срокове, в които трябваше да бъдат изплатени абсолютно всички увеличения на заплатите. С задна да. Дата от 1 януари, да. Разбира се, 2017 година. Какво стана? Стана така, че в област Бургас имаме 4 общини, в които има неизпълнение на анекса към колективния трудов договор, касаещ работещите в детските градини, по-специално педагогическите кадри, учителите в детските градини. Докато не педагогическият персонал получи увеличението, което е свързано с минималната работна заплата, то педагогическите кадри, т.е. учителите в детските градини в община Малко Търново до този момент не са получили нито един лев увеличение на работните заплати. Като отговор от страна на общинската администрация, аз съм разговарял с началник отдел образование в общината, е, че нямаме пари. А средствата, които са отделени за община Малко Търново, са в размер на 15 200-300 лева бяха. Нека да кажа, че там има само 2 детски градини. Броят на работещите учители е някъде около 10 или 12. Което означава, че тези хора до този момент, до петък, не са получили не само в действителност, но и на хартия увеличение на работните заплати. Това е прецедент за Бургаска област. За страната не мога да кажа дали има и други подобни смели общински администрации, които си позволяват подобно нещо. Да, тук да уточним, че това е по вина именно на общинските това администрации. Това е само на кметовете, по вина на общинската администрация. А не на съответните директори. Обикновено кметовите... Парите са преведени, така ли? Правят, че не знаят. Отговорността се носи, да речем, от съответния ресорен заместник кмет по образование или началник отдел образование. Аз тук не искам да персонализирам вината, но констатирам факта. Да. В община Малко Търново до този момент, до петък, освен ако днеска няма развитие, но честно казано не вярвам. Вие в петък написахте писмото? Точно така. Петък беше последния срок, в който на мен ми беше необходимо време да обработя всички сигнали, които бях получил от колегите от общините. Направил съм разговори с всички общински администрации, където ги имаха тези проблеми. Получих уверение, че въпросът ще бъде решен. Това уверение траеше в продължение на около един месец и до петък нищо не беше направено и точно поради и тази причина в Малко Търново нищо. Докато нищо. В останалите общини увеличението беше дадено, за които говоря. Говоря за община Царево, говоря за община Сунгурларе и за община Карнобат. В тези три общини учителите получиха минималното увеличение, което беше по анекса. Респективно 8% или 10%, за да се достигнат минимумите, които са дадени, без да са разпределени обаче всички средства, които са отпуснати за увеличение на работните заплати на работещите учители в детските градини. Това породи напрежение, естествено.
Аз съм провел разговори с всички заместник кметове и директори дирекция образование в съответните общини. Те ме увериха, че ще направят необходимото, за да изчистят този проблем. Но до петък този въпрос не беше изчистен и точно поради тази причина от името на синдиката на българските учители, аз като областен координатор съм сезирал инженер Илиева като началник на регионалното управление с молба да извърши проверка в посочените общини, да констатира фактите, които ние изнасяме, тъй като аз съм се подготвил абсолютно точно с средствата, които са отделени от страна на правителството, които са постъпили по сметките на общините и които практически не са разпределени в цялост. Тук говорим за другото нарушение, че ако учителите трябва да получат едно увеличение от около 80, 90 или 100 лева в съответната община, те получават 60, с което им се казва, вие получавате минималните работни заплати, ние сме изпълнили анекса и от тук нататък никаква информация повече не се дава, докато информацията по това колко са средствата заделени за увеличение и колко са изплатените е публична информация. Тя е качена на сайта на Министерството на образованието и оттам всеки един може да се увери. И пак да парите от държавата са приведени. Абсолютно. Да, това е сигурно. Парите от държавата са приведени, остава общините да си свършат своята работа. И те вероятно, какво правят с тях? Те ги използват за други цели, най-вероятно. Не, те пак ги използват за предучилищното образование, само че почти всички общини излизат с оправданието, че те дофинансират държавно делегираната дейност, което означава, че ако са дофинансирали примерно с 30 000 лева годишно, сега ще дофинансират с 20, останалите 10 000 лева ги вземат от тези пари, които държавата им ги дава. Тоест, с чужда пита, майчин помен, както казваме ние, докато увеличението беше дадено само единствено за увеличение на работните заплати. Целево, да. И това беше направено с цел учителите в малките общини, това са пета, седма група общини, да получат адекватно възнаграждение, а не на минималното, защото от тук нататъка, надявам се, че ще имаме ново правителство, което ще тръгне да изпълнява ангажимента си за двойно увеличение на учителските заплати в края на мандата, което преведено на обикновен език означава 3 години увеличение с по 20% и една година увеличение с 15% на база предходната година. Т.е. ако ние сега имаме едно 10% увеличение спрямо 2016 година, то 2018 трябва да имаме 20% увеличение спрямо 2017. Да, т.е. едно натрупване. И тогава, тези общини, които в момента вече са изостанали, защото общинските администрации не са си изпълнили ангажимента, който имат по закон, означава, че тези учители ще бъдат ощетени и до края, натрупване. Защото веднъж вече държавата е дала необходимите средства, така че те да бъдат съизмерими с заплатите в по-големите общини. Тоест, това беше идеята. Сега, ако в Бургас учителката получава 70 лева увеличение на заплатата, то в Малко Търново да получи 100 лева, така че горе-долу нейната заплата да бъде относително близка до заплатата на учителката, примерно в голямата община, където безспорно работи с по-голяма плътност и по-голям брой деца. За съжаление, в тези общини, пак повтарям, Малко Търново най-вече, община Царево, община Сунгурларе и община Карнобат, това не е направено, което не е добър знак от страна на общинската администрация към работещите учители в детските градини. Никак не е добър знак. Аз предполагам, че е симптом на нещо, което се случва и в цялата страна. Единствено в големите областни градове вероятно има нещата така се вървят по както трябва да бъде с задължителните. Не, защо и във всички останали общини в област Бургас увеличенията бяха дадени в действителните размери. Да. Тук някои от кметовите и общинските администрации имаха леки колебания, но след като сме коментирали случая, моментално бяха коригирани първоначалните минимални увеличения и им дадоха на колегите това, което им се полагаше. Такъв беше случай в Средец, такъв беше случай в Созопол, такъв беше случай в Приморско, където и кметовите, и заместник кметовите много точно разбраха
идеята на всичко това и, да, и си свършиха работата без обструкции. Моето обобщение беше насочено на там, че след като в една община Бургас, която е една от водещите в страната, има 4 такива общини и съответно и няколко други споменахте, са се нуждали от допълнителен тласък, за да си свършат работата, вероятно това издава същите затруднения в цялата страна и то в много по-голяма степен. Навярно Тоест, е така. Тоест отново едни... Не, кой знае какви увеличения отново се дават с някаква клизма, направо да го наречем, грубо. Но това са фактите. Само да коригирам. Става въпрос за област Бургас. Община Бургас е модела, но малките общини и другите общини, всяка една взема самостоятелно решение, особено що се касае до детските градини. Например, в община Бургас детските градини са на делегиран бюджет, но в тези общини, за които вече ви споменах, те не са на делегиран бюджет, което означава... Не. Те са пак на държавно финансиране, но не са на делегиран бюджет. Тоест, общината определя заплатите на всички работещи в градината, а не всеки директор в съответната детска градина. Това е разликата. Иначе държавно делегираните дейности означава, че тези пари, които държавата дава, общината ги разпределя само единствено за заплати, осигуровки и квалификация на учителите в детските градини. А в случая това увеличение на стандарта, тези пари, които трябваше да бъдат дадени, трябваше да бъдат дадени само единствено за увеличение на работната заплата, докато администрациите не го направиха. Увеличение на стандарта. За това така се нарича. Написахте писмото в петък, надявате се. До края на седмицата най-вероятно. На отговор или реакции, или. Аз съм абсолютно убеден, че регионалното управление на образованието ще реагира на този сигнал. Ще бъдат извършени необходимите проверки, които съм абсолютно сигурен, че ще докажат това, което ние изнасяме с конкретни факти. Т.е. колко са средствата, които трябва да бъдат разпределени, колко са средствата, които в момента са разпределени и този остатък, който остава, трябва да бъде на нова сметка преразпределен и се надявам, че това нещо ще се случи, макар и малко по-късно. На тази седмица ще има поне раздвижване. Така или иначе, законният срок е едномесечен. За нас е важно да стартира процеса. Аз съм абсолютно убеден, че експертите от регионалното управление ще си свършат съвестно работата. Сега и да насочим само господин Янков, да се надяваме, ще следим каква ще бъде реакцията. Така, готвехте се за протести. Там пък един случай, който няма как ние да знаем точно причините, останалите хора. Какво отново така пък нагнети напрежението? То не е свързано нито с заплатите, нито с дисциплината и агресията. С името Милена Дамянова. В училище. Какво ви дразни това име? Ами, аз и в началото на разговора казах, че основата на лошия закон е недиалогичността, по-точно Милена Дамянова слуша, но не чува това, което се предлага от страна на колегията и текстовите в закона категорично го доказаха. Айде, аз не отворих и темата за пътните, които така или иначе взривиха голяма част от учителските семейства. В момента с последните изменения в наредбата, отново по настояване на Синдиката на българските учители, беше променен минималният праг за плащане на пътни в населени места под 30 000 души, което означава, че всички учители, които работят в населени места с население до 30 000 души имат право на пътни. Но така или иначе, всички останали, които работят в населените места с над 30 000 души население, т.е. визирам всички областни градове, практически нямат право да получават пътните, които до този момент са плащани от държавата. Това искам дебело да го подчертая. Кое наложи промяната на закона, за нас остана тайна, но така или иначе Милена Дамянова успя да го... Да си спести министерството едни пари. Ма не е въпроса в парите, защото те са разчетени на същия брой, колкото бяха и миналата година. И сега в момента става така, че ако са заделени, примерно казано 100 лева, ще бъдат изхарчени 80 лева, другите 20 ще бъдат спестени, защото хората, които можеха да ги ползват, сега нямат право да ги ползват, защото работят в голям град. Текста в закона до сега беше: право на пътни имат всички пътуващи учители, без значение от голямо в малко или от малко в голямо населено място, а сега текста на закона е: право на пътни разноски имат всички тези, които пътуват в малко населено място.
И министъра със своя наредба определя кое населено място е малко. Първоначално беше до 5000 души, сега е до 30 000 души. Но така или иначе някъде около 10-15% от пътуващите са ощетени. Това ли е основната причина, поради която сте готови да протестирате? Не. И всъщност в готовност ли сте за протести? Основната причина е цялото и поведение, още като замминистър и като председател на комисията по образование, която демонстрира, което демонстрира това поведение в целия период, в който се обсъждаше закона и се приемаше закона. Ние се опасяваме, че ако тя бъде министър на образованието, то всякакви промени, които ние искаме да инициираме, ще бъдат обречени на неуспех. Както се казва, нищо лично, но със своето поведение госпожа Дамянова категорично е доказала, че тя не желая да отстъпва от позиции, които меко казано са странни, както например кое наложи изнасилването на 8-ми клас да минават по новият учебен план тази година? Кое наложи шоковото вкарване на преструктуриране на учебното съдържание в сегашните седмокласници и бъдещите седмокласници, т.е. сегашните шестокласници, само и само новия закон да влезе в грубо нарушение на всичко останало до момента, не за сегашните петокласници, които са по новия закон и по новата програма, но и за сегашните седмокласници, които до година в 8-ми клас ще бъдат по нов учебен това план. Това ще им навреди ли? Категорично. То вече навреди на този випуск, сегашните седмокласници, ще навреди на сегашните шестокласници. И аз ви така съветвам, следете какви процеси ще настъпят от тук нататък с закриването на училищата в България. В частност и в Бургаска област. Какви училища предстои да се закрият? Всички училища, които са основни, са след и паралелки, 5, 7, 6 и 8 клас, ще бъдат пред угрозата от закриване, защото 8 клас от следващата година, от 15 септември, няма да ги има в основните училища, т.е. в малкото населено място, където родителите смятат, че децата им ще учат спокойно до 8 клас, няма да бъде така. Те завършват тази година 7-ми клас, след което 8-ми клас трябва да ги пращат някъде другаде. Това е изнасилването на системата. Би било редно това нещо да се случи за тези, които в момента са в 5-ти клас. А не за... по-постепенно, по-плавно. Разбира се. Да. А не за тези, които в момента са в 7-ми клас. И до година ще стане така, че голяма част от училищата ще бъдат закрити или ще основни бъдат през училища. Основни училища, да, по простата причина, че няма да могат да се сформират два класа, примерно 5-ти, 6-ти, 7-ти и 8-ми. Да. След като 8-ми го няма, 5-ти, 6-ти и 7-ми, 3 в 1 няма как да се осъществи, да, което означава, че или училището се закрива, или се преобразува от основно в начално. И тогава всички ученици, 5-ти, 6-ти и 7-ми клас, ще бъдат возени в някое друго съседно, да, населено място. Аз все още съм сигурен, че една голяма част от родителите не знаят това, което им предстои в тези малки населени места. Срока за подаване на документи за преструктуриране на мрежата е 31 май. Общините те първа започват да правят да подобните подготвят анализи. Да. Тук трябва да кажа, че общините ще бъдат инициаторите на закриването на училищата, но не защото те го искат, а защото закона им го така им налага. Така е наредено. Това е един от продуктите на госпожа Дамянова. Да завършим с това. Все още ли сте в готовност за протести и как биха протекли? Разбира се, ние сме отправили много ясно послание, съзнавайки много добре, че това е един вид намеса в суверенното право на премиера Бойко Борисов. Казваме го съвсем открито, защото той е човека, който ще съставя правителството. Да бъде изключително внимателен при обсъждането на името на Милена Дамянова за министър на образованието. Това да бъде внимателен с избора на име за министър на образованието никак няма да е лошо. Благодаря ви, господин Янков. А всъщност не казахте като колко ще изчакате и как замисляте, как бихте могли да протестирате. Ние сме го заявили ясно като позиция, ако действително министър Дамянова стане министър. Какви протести се обсъждат? Те първа ще обсъждаме начините формата на протести. Сега ще се обсъжда, да. Недоволството ще бъде изключително голямо. Какви ще бъдат точно, това е вече време, това да, са неща, които трябва да бъдат уточнени. Да се уточни. Но аз лично смятам, че това ще бъде чуто и госпожа Дамянова
няма да има честа да бъде министър на образованието, за да изпълнява собствения си закон, макар че тя отправи една много некоректна реплика към досегашният екип на Министерството на образованието, че едва ли не закона е много добър, но чиновниците в Министерството на образованието не са се справили с задачата и затова и са направили калпавите стандарти. Между другото, закона вече действа от 1 август 2016 година. Така. До този момент все още имаме стандарти, които не са приети. И това. Значи и чиновниците, и те наистина не са си свършили работата, но и закона не е добър, наистина, дано, какво пак дано, да завършваме с дано, то вече ни омръзна. Образованието отново беше поставено като първи приоритет, едва това ли не на всички предизборни Това е за мен програми. Най-важният анонс от предизборната кампания, да. Защото абсолютно всички политически сили, да. Смятам, че ще се обединят. Съгласни, че там нещата не са добре. Добре, и ще трябва да се променят, независимо, че закона беше приет много скоро, той се нуждае от коренна промяна. И тази коренна промяна трябва да бъде свързана и с промяната в нормативната уредба, която прави самото министерство. Друг е въпросът, че лошите практики по отношение на новият учебен план, по отношение на учебното съдържание вече са стартирали и няма как да бъдат променени. Не влизаме в специализирани чак толкова неща. Те за нас са малко неразбираеми, но разбирам, че и е ясно, за вас учителите са жизнено важни, за образованието са жизнено важно. Така е, за съжаление. Благодаря ви за гостуването. Предстоят ни, разбира се, още срещи, защото нещата се развиват много динамично. За сега да си пожелаем едно сравнително добро правителство да сформират, колкото е възможно, разбира се, и стабилно, защото това е на първо място. Чакаме правителство. Благодаря ви и аз. Успех ви желая. Остав... Утро Бургас продължава с кратък преглед на печата, който преместихме в времето. Черноморски фар ни информира, че цената на хляба тръгна нагоре. Нещо, което очаквахме, нещо, за което говорихме. Само че причината не била онази, за която говорихме, а именно драстичното увеличение на цената на природния газ. Задържането на цената на хляба обаче е било досега изкуствено. Това четем от Черноморски фар. И няма нищо общо с газа, смятат хлебари. Просто сега им е дошъл момента да вдига цената. С 10 до 15% се повиши цената на хляба в Бургас. Това от една страна може да бъде обяснено с дигането цената на газа. От друга обаче, запознати твърдят, че става дума за достигане на реална цена. След като известно време тя изкуствено е била задържана, защото фурните, които работят с газ в региона, са много малко. Според Калчо Стефанов, шеф на една такава фирма, причината е в повишената цена на природния газ обаче. А така, че явно истината е някъде по средата, т.е. от всички тези фактори са повлияли, но факт е, че поскъпна хляба. Еколози от Лукойл станаха преподаватели. На страница 6 може да се срещнете с специалисти-експерти еколози, които работят в Лукойл и изнасят лекции в училищата в Бургас на тема екология, на тема чистота на въздуха. Южноафрикански фонд взема Мол Галерия, тук някакви икономически търговски информации в посока на това си позволих да спомена името, на страница 17, прочетете още за новите собственици. Бойко Борисов даде срок, видяхте репортаж в нашите новини, а с тази новина започнах и аз, че до края на юни трябва да е готов Южния обход на Бургас. На страница 2 може да погледнем от разходката на Бойко Борисов. Всъщност няма го, тук липсва той. Как пък така? Няма го на снимчица. Виждаме обаче кмета Димитър Николов и кметовете от региона, от селищата, които също ще бъдат така облекчени към Южното Черноморие. Населените, големи населени места и ще бъдат облекчени от към трафик и за значението на южния подход, улица край Езерна.
кметът Димитър Николов подчерта силно именно така значението на този възел. Дори си позволи, тук аз всъщност ви показах точно тази част от инспекцията на обекта, там по едни карти кмета Димитър Николов много мащабно му обясняваше кое е свършено, откъде е започнало, и той се възползва веднага пред журналистите да си поиска още пари веднага на място, докато е горещо желязото, на което Бойко Борисов се разсмя, че твърде много иска кмета. Дай каза това да приключим, пък после ще му мислиме за следващото, така с присъщия си хумор. Тук още акценти от посещението на Бойко Борисов. Той всъщност разгледа и Арена Бургас, за която спомена, че ще бъде по-голяма от Софийската арена. Ще надминем София. На страница 4 и 5 студенти и художници откриват изложба в новата магазия 1. Оттам ви показахме пък ние репортаж от новите електромобили, които община Бургас ще използва известно време в градската мрежа на известна, световно известна марка автомобили. Представиха свои разработки електромобили с изключително добри параметри, много интересни, които бяха демонстрирани в този нов приятен център на Порт Бургас, магазия 1. Това е от Черноморски фар. Пропуснах да отбележа всъщност, че Бойко Борисов даде сроки за пътя Бургас-Слънчев бряг. Той пък да бъде готов юни следващата година. Дано, защото действително това е един от най-опасните участъци, особено през лятото. В стандарт четем. Кабинет по формула 13:4. 13-4. Какво значи това? По трима от ГЕРБ и патриотите в съвета на коалицията. Новото правителство ще има 17 министри, колкото бяха и в кабинета Борисов 2. Четирима вице-премиери, като един ще отговаря специално за българското председателство на Европейския съюз. Нещо много отговорно, което ни предстои. Разбира се, скандала в БСП, който беше предизвикан пък от една постановка, която все още не е много ясно кой на кого заложи капан, но ето Бойко Борисов казва, заложиха капан на Цацаров и Гергов, Румен Овчаров ми скрои сценарий, Корнелия Нинова пък без да му мисли ги разчисти набързо всичките мъже, наляво надясно, заминаха си някои хора, изобщо желязна дама. Очакват ни напрегнати месеци, заяви лидерът на БСП. Напрегнати дни ни очакват и нас за сега, докато разберем новото правителство, но след това, според мен, още по-напрегнати ни предстоят. Вестник Труд на среща между лидерите на ГЕРБ и патриотите. Утре кабинетът се прояснява. Шефът на Александровска поема здравеопазването, доктор Костадин Ангелов, измества фаворита Николай Петров. Продължават споровете покрай Министерство на отбраната, икономиката и още няколко ведомства. Знаете, там апетитите са на Обединените патриоти. И тук също скандала. Така, скандала, който се разрази между двама така големи мъжаги, Сотир Цацаров и още един Сашо, какъв беше там, един медиен магнат. Та Корнелия Нинова обаче набързо го разреши. Корнелия Нинова сложи оценка 4 на кабинета Герджиков и прогнозира: парламента няма да изкара цял мандат. На първа страница нашия кмет. Тук го има и Бойко Борисов. Както в вица за папата, кой е той до кмета Димитър Николов? Продължавам към спорта. ЦСКА София изпусна Лудогорец Бумал, вкара и се контузи при един на един. Марселиньо изравни за Орлите. Арсенал е на финал. Арсенал победи с 2-1 след продължение Манчестър Сити и се класира за финал за Купата на Англия. Много, много, много футбол. Никъде не виждам. Ето го. Ансамбъл ни по художествена гимнастика, който взе грабна златото в Ташкент и изобщо много добро класиране на 14-та страница, чак на 14-та след всичкия футбол, а на 13-та можем да се срещнем и с нашата гордост в бокса. Тервел излиза срещу французин в София.
Това е прегледа на печата. С това приключваме в сутрешния блок. Добро утро, Бургас. Първия ден на новата работна седмица. Ви пожелавам да бъде слънчев и усмихнат. Такъв обещава да бъде той. С по-хубави температури, които започват от днес през следващите дни от седмицата. Нека ви бъде успешна новата работна седмица. Довиждане!